Понеделник МВР синдикатите също обсъдиха с вицепремиера и вътрешен министър Румяна Бъчварова пенсионната реформа в сектора. След приключване на срещата с най-голямата синдикална организация обаче стана ясно, че няма постигнато съгласие. Служителите настояваха за ревизиране на минималната възраст за пенсиониране от 52 години и 10 месеца, както и гарантирането на 3-годишен буфер преди въвеждането на новите правила. В сряда пенсионната реформа беше обсъдена и на заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество. След срещата обаче синдикати, работодатели и управляващи отново показаха, че трудно ще бъде постигнато приемането на консенсусни решения за всички. Иначе, ако днес надзирателите вземат решение за протест, те по всяка вероятност ще бъдат подкрепени от служителите на други силови звена, както и от служителите на Главна дирекция Съдебна охрана.